Отпускарският сезон е в разгара си. И ако това лято ще почиваш на нашето Черно море, вместо да пръскаш луди пари по скъпите кръчми, вземи един лек спинингов тъкъм и една малка кутийка примамки и се забавлявай. Ако имаш късмет, можеш да хванеш и малко прясна риба за вечеря, вместо да даваш 10 евро за порция цаца и 9 евро за таратор. В това видео ще ти покажа какво бих взел лично аз, а накрая ще ти покажа и 3 готови комплекта. Един за сафрит, един за дънни риби и един универсален, който на всичкото отгоре е и най-бюджетен. В недалечното минало бреговият риболов на Черно море се свежеше основно до сафрит на чепаре и попчета на мида с карида или пък парченце рибка. В последно време обаче от една страна се промени видовото разнообразие, от друга страна все повече риболовци ловят на изкуствени примамки и стана модерен така наречения White Rock Fishing. White Rock Fishing представлява лек, крайбрежен, спинингов риболов, разбира се, на изкуствени примамки. Рибите, на които може да се разчита през летния отпускарски сезон за риболов от брега с лек спинингов тъкъм са от една страна сафрида и от друга страна дънните риби, скорпиди, врани, попчета, а напоследък се появиха и разни други. Лови се също и зарган, това е много интересна риба, но този риболов започва по-към края на лятото към есента и няма да го разглеждаме сега в настоящото видео. Чернокопа и лефера, които са всъщност един и същи вид риба, също се ловят, разбира се, на изкуствени примамки, на воблери дори, но техният риболов е по-труден и само в определени периоди и на определени места. Така че няма да го разглеждаме и него, не искаме да се забавляваме с по-голяма доза сигурност. И приятели, лекия спинингов риболов, например на сафрит, може да не пълни кофата толкова много, колкото чепарето с 10 куки, но определено доставя много по-голямо удоволствие. И пак може да си хванеш предостатъчно за една вечеря. Снимаме това видео от Ванко Шопа сутринта рано преди да го отворим и затова си пия сутрешното кафе тук. А това е продуктовия канал Ванко Шоп, в който на фокус са тъкъмите, примамките и всичките онези дребни детайли, които правят разликата. И сигурно забелязваш, че не ти изкачат досадните YouTube реклами. Това е така, защото съм спрял монетизацията на този канал и смятам да си остане така. Ако съдържанието му ти харесва и искаш да продължа да го развивам, удари един лайк на това видео и се абонирай с камбанката, за да получаваш известия, когато кача ново видео. За съжаление, сафрида и дънните риби се ловят с малко по-различни въдици, като работен диапазон, дължина и мощност. Сафрит се лови с финни, ултралайт, направо микровъдички до около 3 грама. Докато при дънните риби, скорпидите, враните и попчета се използват малко по-мощни въдици с работен диапазон до около 12, дори 15 грама, а някои ползват и по-тежки. Така че ако искате да минете само с един такъв с една въдица, е добре тя да бъде до около 7-8 грама, максимум 10, за да може да мятате и презентирате както малките сафритски силикончета, така и по-тежките, които са за дънните риби. Но по-добре е, разбира се, да имаш два отделни тъкъма, един за сафрит и един за дънни риби. Тези тъкъми не са само за морски риболов, а могат спокойно да се ползват и за сладководен лайт и ултралайт риболов. Като оставим на страна работния диапазон, пръчката за риболов на сафрит, както и за дънни риби, трябва да бъде стегната и чувствителна, както тази за костур. Това де-факто си е джик риболов и изискванията са еднакви. Чувствителна бланка и стегната пръчка с трой фаст, дори екстра фаст. За риболов на сафрит е най-добре да бъде с плътен връх тип жило, който отработва най-добре най-малките силикончета. За дънните риби може да бъде както плътен, така и кух, същото се отнася и ако ще ползваш една единствена универсална въдица за всичко. Като дължина за риболов на сафрит за така наречения аджинг се използват по-къси въдици до максимум около 2 метра. При дънните риби могат да се използват и значително по-дълги въдици, особено ако се лови от скали и се търси дистанция, може да се достигне до 2,40-2,50. Но в общия случай там се използват пръчки до около 2,20-2,30. Дръжката е добре да бъде изчистена, да имаме директен контакт с бланката. При риболова на сафрит дръжките са доста по-късички, за дънните риби е добре да бъде малко по-дълга, за да може да мятаме и силово с две ръце. Тъкъмът за дънни риби напълно покрива крайбрежния риболов за костур по по-големи язовири. А тъкъма за сафрит може да използваш за абсолютно всякакъв ултралайт риболов с много малки примамчици. Макарата трябва да бъде, разбира се, с добра водозащита заради морската вода.
Забелязал съм, че много колеги делят макарите на такива, които стават за морска вода и такива, които не стават. Това не е много правилно, защото границата е много размита и много условна. На практика, всяка качествена макара може да се ползва на море, ако се пази, ако се почиства и съответно дори най-скъпата макара, която е изцяло за морски риболов, може да се повреди от морската вода, ако се мокри и не се измива след това. Така че в по-бюджетния клас, според мен лично няма какво толкова да умуваш. Избираш макара, която пасва добре на въдицата, която е прилична, пазиш я и каквото стане. За риболова на сафрит, така наречения аджинг, макаричката е добре да бъде достатъчно лека, да пасва на микровъдичката и да се получи едно уникално леко тъкъмче, за да мяташ и да усещаш добре най-малките силикончета. При дънните риби не е толкова важно макарата да е лека, важно е да се балансира добре с въдицата. Освен да бъде лека, макарата за сафрит трябва да работи добре с много тънки плетени влакна и да има и достатъчно прецизен аванс. И общо взето изискванията към аджинг макарата са доста по-големи, отколкото към тези за дънните риби. Както за сафрит, така и за дънни риби е най-добре да използваш качествени плетени влакна, най-добре японски. За сафрит се използват изключително тънки плетени влакна с P рейтинг, общо взето около 0,2, най-много 0,3. При дънните риби може да стигнем до 0,6 до 0,8, тъй като се лови по дъното ласкали, има много закачки, а има и доста по-големи риби. На Черно море вече не е никак случайност да се хване врана над 40 см. Това е изключително борбена, силна и тежка риба. Най-тънките влакна с P рейтинг около 0,2 обикновено са 4 жилни, докато по-дебелите около 0,6 най-добре да се ползват 8 жилни. Ако пък ще ползваш само един тъкъм за всичко, като среден вариант най-добре е 0,4, 0,5. И тъй като морския white rock fishing често е през тъмната част на денонощието, е добре влакната да бъдат в ярки, най-добре флуоресцентни цветове. И разбира се, както при всеки друг спинингов риболов, плетената линия трябва да завършва с адекватен флуорокарбонов повод. Като при сафрида, при аджинг риболова много често се слиза до много тънки размери, дори около 0,10. Идеята на флуорокарбона не е само да не го виждат рибите, а да се протрива по-трудно по камъни и особено по миди. Така че при риболов на дънни риби може да се достигне до много дебели флуорокарбони, 0,25 дори 0,30. Тези риби не са плашливи и когато ловим с по-големи глави, дебелия флуорокарбон не е никакъв проблем. При сафрида идеята на тънкия флуорокарбон е по-скоро доброто презентиране на примамката, не толкова, че рибата ще се оплаши от него. Колкото е по-тънък, толкова по-изпъната седи линията, толкова по-добре се презентира примамката и толкова по-добре усещаме кълванетата. А сега започваме с примамките. И за сафрит, и за дънни риби се използват най-вече силиконови примамки. Основната разлика е, че за сафрит силикончетата обикновено са много малки, докато при дънните риби може да достигнем и до по-солиден размер. Най-общо се използват всички силикони, с които сме свикнали да ловим костур. И впрочем, повечето силикони, с които вероятно ловиш костур, особено ако са японски, са предназначени именно за морски риболов, а не за костур. За сафрит се използват най-често много малки червейчета и разни вариации на червейчета. При дънните риби се използват както по-големи червеи, така и всякакви имитации на рибки, рачета и разни други гагаляги и кричери, както им казват. За сафрит се използват най-вече стандартни малки леки джиг глави с тегло не повече от 2 грама, обикновено около грам. Важно е куката да бъде тънка и остра, защото тези рибки имат твърда уста и трябва да ги пробива добре. И въпреки че не е много прието, може да се лови и с много малка чебурашка и кука, а също и на всякакви други монтажи. Но най-често се използва стандартна джиг глава с кука. При дънните риби вече свободата е много по-голяма, може да се използва както стандартна джиг глава с кука, така и чебурашки, джиг риг монтажи, адвадной павадок, дропшот и всякакви такива монтажи, които се използват и за костур. За мен лично най-лесен и бърз е джиг риг монтажа. Карабинка, на нея оловото, на нея куката и всичко сменяме много лесно. Това все пак е продуктов канал, не е за монтажи. В основния канал Ванко Крат Фишинг съм правил страшно много видеа за монтажи. Потърси и гледай. Ако ти вече имаш някакъв опит в морския white rock fishing, напиши долу в коментарите какви монтажи използваш, ще бъде интересно за всички. Като цяло монтажите на силикони, особено комбинирането на различни куки, тежести и силикони се оказва изключително трудно за начинаещите. И затова във Ванко Шопа сме се постарали да направим комплекти от примамки за морски white rock fishing, по-бюджетен и по-разширен. И за да улесним хората, в тях сме комбинирали различни силикони, куки и глави.
Долу в описанието ще сложа линкове към тези сетове с примамки, а сега продължаваме с трите комплекта. Един за сафрит, един за дънни риби и един трети универсален и бюджетен. Първият комплект е за риболов на сафрит и е най-висок клас от трите. Пръчката е на българския бранд LastCast, модел LastCast, GraphiteCast, MicroCast, S602 UL SL. Това на мен лично ми е любимата ултралайт пръчка за всякакъв риболов. Ловил съм с нея всичко от сафрит, през костурчета, мирни риби до големи трофейни пастърви. Качил съм много видеа в основния канал Вако Craft Fishing, включително и как ловя сафриди на Несебър. Видеото с риболова от Несебър го оставям на подсказката горе вдясно, а сега продължаваме с макаричката. В случая съм оборудвал с една сравнително бюджетна макара Solinova Francis C2000S, която е бюджетна, но в никакъв случай не е лоша. Изключително лека и качествена и смятам, че в ценовия си клас е без конкуренция. Тъкъмчето е супер леко и не на последно място изглежда много добре. Вторият тъкъм е за дънни риби и пръчката и макарата са Savage Gear, като това всъщност е един страхотен универсален тъкъм за, да не казвам, всякакви риби. Пръчката е Savage Gear Revenge SG2 с дължина 2,13 и работен диапазон от 3 до 15 грама. За разлика от предишната SG2, освен че бланката е подобрена, са барнали много и дизайна на пръчката. Макародържача вече обърнат назад и имаме и директен контакт с бланката. Изобщо супер пръчка. А макарата, с която съм оборудвал, е Savage Gear Orange LTD размер 2500. Много прилична макара за цената си. И последния универсален комплект, който е подходящ за дънни риби, но също така може да се мятат и по-малки силикончета за сафрити да се усещат добре, разбира се, с известен компромис. Е пръчка LightCast S64 UL на българския бранд LastCast и новия модел Фаворит U1, който изключително много ме изненада с качеството си. Този комплект е най-бюджетен от трите, но в никакъв случай не бих казал, че е лош. Това всъщност е един перфектен комплект за всякакъв лайт риболов. За костур, за кефал, за пастърва, за морски риби, за всичко. Балансира се добре и на всичкото отгоре изглежда страхотно. Линкове за трите комплекта ще сложа долу в описанието, а ти напиши в коментарите кой от трите ти харесва най-много. Повече за риболова на сафрит с ултралайт тъкъм и конкретно с тази въдичка, която показах, може да видиш от видеото, което се показва тук. Гледай също и това видео, то ще ти бъде полезно. Ако още не си, задължително опитай морския Light Rock Fishing. Това е един изключително интересен и динамичен риболов. Пожелавам ти весело лято и до нови срещи!